Здравейте, кинофенове! Днес ще си поговорим за най-новото трилър заглавие по кината, а именно Невидимия. И моля веднага някой да ми обясни в коментарите защо не е с пълен член. Но преди да започнем с нашето ревю, трябва да ви припомням да се абонирате, защото последно време получаваме супер много коментари от типа защо не нямам известие, защо YouTube не ми прати известие, искам да гледаме клиповете на кинофенове. Еми така трябва да го направите, като се абонирате и ударите към банката. Точно така, понякога алгоритмите на YouTube са доста объркани и за да не сте под тяхно влияние, проверявайте често канала ни за ново съдържание. Обещаваме ви, че ще има. Също така можете да чекнете Instagram, линк ще има тук, както и долу в описанието. Стремим се да качваме всякакви новости на киното, игри, giveaway. Много яки неща. Ако искате пък да ни подкрепите, може да ползвате и нашия код KINOFAN19 в Озон, да си купите нещо, да получите някаква промоция и така, айде да започнем. Започваме с кратък урок по история, кинофенове. Невидимият е вдъхновен от романа на Хърбърт Джордж Уелс и първата му поява на големия екран е през далечната 1933 година. Той е от така наречените класически чудовища на Universal, които правят невероятен фурор през първата половина на 20 век. Да, някои от другите чудовища са Гърбушкото от Нотър Дам, Дракула, Върколака, Некоби и Мумията също така, да, и Франкенщайн. Но нека се върнем в настоящото през 2020 и да кажем, че Universal се нуждаеше от една глътка свеж въздух, защото преди 3 години направиха един неуспешен опит с Мумията. Да, тяхната тъмна селена въобще не стартира по най-добрия начин, но сега, след като изгледахме Невидимият, спокойно можем да кажем, че тази глътка въздух е доста освежаваща и това е пътя, в който студиото трябва да продължи. Филмът е режисиран от Ли Ланел, който може би познавате повече с неговата сценарна работа по едни от най-емблематичните хора филми на нашето съвремие. Той се утвърждава като един от най-талантливите млади сценаристи в нашето съвремие и заедно с неговия най-добър приятел Джеймс Ван създават филми като Убийствен пъзел, Коварен план и Мъртвешка тишина. Неговият пък режисьорски дебют беше през 2015, когато режисира третата част на Insidious и след това продължи много-много силно, като през 2018 създаде според нас ни от най-добрите, но не толкова оценени филми Upgrade. Ако не сте огледали кинофенове, сигурно ви го препоръчвам. Започнахме с режисурата, затова нека си поговорим малко и за визията, която е страхотна. Цветовата гама определено е подходяща за жанра. Много ни хареса един определен режисьорски подход, а именно показването в кадри на абсолютно нищо. Примерно празен ъгъл на стая или пък стол. И тези кадри всякак самите карат да търсиш в съзнанието си присъствието на невидимия. И това е супер хитър ход на целия екип. Също звуковото оформление в тези кадри точно спомага за едно брутално напрежение, за което казваме ева и всичко се е получило страхотно. Звуковото оформление е... Да. Нека си поговорим малко и за актьорската игра, кинофенове. Филмът може да се казва невидимия, но звездата в него определено е видима. И тя е! Нейното име е! Елизабет Мос, която се справи брилянтно. Няма да открием топлата вода, като ви кажем, че тя е една от най-добрите, талантливи работещи актриси в момента. Доказва го с сериали като Mad Men и Историята на прислужницата, а пък ако случайно вие не сте ги гледали, направете го. Също така трябва да отличим и други актьорски изпълнения. За всеки случай ще ги прочетя, за да не ги объркам. Простете. Алдис Ходж, Оливър Джаксън Коен и Сторм Райт. Поздравления, бяхте вероятни. За вашите комиксови имена. Все пак, кинофенове, Невидимият е трилър хорор и някак клишетата, които съпътстват жанра, са също тук, но в по-малки дози. Става въпрос за някои джъмскери или пък някои леко нелогични моменти от историята. Няма да ги споменаваме, защото те са свързани с обратите във филма, а те въобще не бяха малко. Ако трябва да обобщим, кинофенове, Невидимият е един много добър трилър с силни актьорски изпълнения и добра режисура. Сигурни сме, че ще се хареса и на по-широката аудитория, въпреки ограниченията на жанра си. Затова и нашата кинофен оценка за филма е много добър 5.25. Това беше и нашето кинофенско видео ревю на филма Невидимия. Надяваме се да ви е харесал, кинофенове. Ако е така, оставете по един лайк и ни кажете в коментарите какво е вашето мнение за филма. Успяхте ли да го гледате и хареса ли въобще? Ще си говорим долу в коментарите. Може да се абонирате, да влезете също и в Instagram, да ни последвате. Скоро ще направим и 10 000 там. Така че какво? Ползвайте кода ни в Озон, който е KINOFAN19. Купете се нещо и не подкрепите. Да, ще се видим следващия път, кинофенове. Чао! Чао!